въпросът е реално какви са заплатите на различните позиции според опита. Колко струва да минеш на следващото ниво от джуниор, например? Ми ще опитам да съм кратък. Значи старта на джуниорите варира между 800-900 лева до 1300-400-500. Това е, зависи от фирмата, зависи от нивото. Има и разлика между джуниор и джуниор. Нали, човек, който е научил HTML и CSS, е един вид джуниор. Човек, който е ходил 10 години на олимпиади и сега започва първата си работа, е друг вид джуниор. Нали? Така че там може много да се различава. Освен това и фирмите се различават. Има фирми, които просто дават по-високи заплати на старта и след това ги вдигат по-плавно, с идеята да задържат по-дълго хората. Защото ако един девелопър почне на 10 лева и натрупа 3 месеца, по някой път тръгва да се търси друга работа, защото решава, че много задобрява. Така, какво се случва времето? Ами обикновено след половина една година се получава някакво повишение на заплата, ако човека се развива добре и фирмата оценява това адекватно. И обикновено след година-две се достига примерно 2000-2500 и вече след още 2-3 години се стига примерно някакво ниво 3-4 хиляди лева чисто. Но това е по принцип, не винаги се случва по този начин и зависи много повече от скоростта, от няколко неща. Колко бързо наистина се развива човека, защото това не винаги се измерва в години опит. Нали, ако ти денонощно търсиш, четеш, учиш се, ходиш допълнително на конференции, на семинари, като се прибереш вкъщи, гледаш курсове, задобряваш, ходиш, нали? А другия вариант е, прибираш се вкъщи, още тръгваш 5:15 от работа, нали, защото си обядвал 2 часа и отиваш да се видиш приятелите и да гледаш формулата и мача. Нали, тези хора се развиват съвсем естествено по-бавно. Така че не го мерете толкова само на време, мерете го на резултати. И то резултатите би трябвало да ги дава работодател. Освен това зависи от фирмата. Има фирми, които много, примерно стартап фирмите, там обикновено човек по-бързо учи, по-бързо се развива. И в големите корпорации обикновено човек по-бавно се развива, просто защото има много по-голям шанс да му дадат еднообразна работа, която не е чак толкова... Познавам един човек, който в SAP пишеше цял живот AJB контейнер. Накрая след 20 години му писна, нали? Не знам как издържа този човек. Беше много добър, обаче много тясно специализиран в едно нещо и аз лично не бих могъл да издържа. Аз искам да уча да пиша Machine Learning, след една година да пиша мобилен ап, след това да уча да пиша IoT приложение с някакви сензори, след това ще искам да пиша нещо database, серверно, нали? Хора различни. Така, сега, може би сте чували за големите заплати. По 10 000, по 15 000. Има реални случаи за такива заплати, но те са единици и те са наистина на exceptional хора. Хора, които не просто са супер добри специалисти. Хора, които поемат отговорност. Отговорността в нашата професия е нещо много важно. Отговорността, като кажеш, това ще го направя, жив, умрял, спал, не спал, няма събота, няма неделя да го направиш. Ето това е отговорност. Аз лично харесвам такива девелопери, които като ми кажат това ще го имаме в сряда, значи ще го имаме в сряда. И то ще е качествено, ще е бъгаво, а няма да е бъгаво и така нататък. Хората, които като има проблем, може и да е в неделя, не че често се случва. Но те сядат на телефона, ако трябва от парка, варят си лаптопчето и решават проблема. Ето това ниво на отговорност е много по-силно развито в конкурентните индустрии, като в Silicon Valley, да кажем, отколкото в България. Намери в България девелопър да ти оправи сървъра, защото е паднал. Ще има да се молиш, нали? И ето оттам идват големите разлики в наистина отговорните хора, които достигат такива заплати над 10, как говоря. И това е моето мнение и е много, много важно дали ти наистина си посветен на тая професия, дали наистина си лоялен към фирмата и поемаш отговорност на работното си място по всякакъв начин, или си просто един човек, който си чака заплатката и си ходи на работа, защото трябва. Маги, може би ти ще имаш... Да, аз всъщност тук ще допълня единствено само от тази гледна точка на консултантска компания, на това, че всъщност да, при нас приемаме девелопери, чисти девелопери като тази роля, тези роли, които ти визираш, няма, но има консултанти и
има DBA, има ETL developer, има бизнес аналитик и така нататък. Но аз ви казвам, че са линии в същия порядък, като разликите всъщност започват да се усещат наистина тогава, когато един консултант стане консултант наистина. Той вече е в ролята на консултант. Първо, второ, че може да извърти проекта от началото до края. Тоест, действително може да поеме отговорност, може да комуникира с клиента, може да редуцира рисковете по всяко време, да вдигне рискове по всяко време и да може да ги комуникира добре. Тоест, знам, че когато всъщност този синьор консултант поеме един проект, знам, че риска за компанията не съществува. Или рискът ще бъде овладян максимално бързо в момента, в който дори клиента не се е посетил, нали, че съществува такъв риск. В консултантските проекти рискът от over delivery е огромен. Ако един консултантски проект е сайзнат и е продаден примерно за 5 пари, нали, но консултантите работят не един месец, ами 3 месеца, нали, тогава, нали, нещата са тотално джаво. Нито заплати, нито разходи на фирмата, нищо. Не може да се поеме. Риска е ужасен. Затова и консултантът трябва да е консултант, синьор консултант. Този, който наистина може да поеме отговорност, може да управлява проекта, може да води комуникация. Това всъщност е най-трудната част, оказва се. Тоест може да комуникира с клиента и да изчисти изискванията, да изчисти рисковете в момента, в който те са на хоризонта изобщо, да ги усети предварително и да ги обсъди, за да може проекта да се движи в правилно. И в този смисъл, какво е там, е рядко. Това е консултантът, е адски труден и тежък. Просто защото не можеш всъщност да събереш DBA, junior, да кажем DBA и да правиш консултантски. Няма как да стане. Нали? Може да правиш спорт. Може да правиш разработка на нещо, нали? Но не може да правиш консултантски. Не можеш да правиш консултантски бизнес, което е консултантски. Не знам как се случи. И колкото по-добър един консултант, всъщност това не е само техническата му опитност, но това е тази опитност, която вкарва проекта в рамките на границите, които е продаден, за качеството, което претендира, че трябва да има, и клиента е доволен накрая. Ако има такъв консултант наистина, то той би се отличил със сигурност и като заплата. Нали? Защото е абсолютно резонно, нали, да получава повече от нормалната заплата. Но в същото време, ако консултант примерно претендира, че да, че той ще води проекта и идва при нас и казва да, окей, аз имам опит, нали, аз искам да кажем 5 пари, само че аз имам толкова много опит, че няма проблем, ще се справя с всички проекти и общо още в началото всъщност виждаш, че той дори не може да си разпредели задачите. Т.е. той не може да си представи решението в главата си от началото до края, за да може да направи проектен план, за да може да убеди съответно клиента, че това е проекта, който трябва да се случи и че това е решението, което трябва да се случи. Тогава, нали, очевидно има някакво сериозно дискрепанси в тази посока. Така че да, заплатите варират, те са в същите рамки, независимо, че говорим за друг тип IT роли, но като цяло разликата идва тогава, когато говорим за това наистина да водиш цялостен проект. Иначе, от гледна точка на това дали трябва да се справиш или не, и при нас също специално кажем, всеки знае, че независимо от ролята, която има, едни от първите уроци, с които си говорим, които се посрещаме буквално, е това, че като си поел ангажимент, трябва да го свършиш. Защото клиента разчита на това, защото екипа, най-вече екипа ти разчита на това, колегите ти разчитат на това. И ако ти се издъниш, ще се издъмваме всички. Нали? И това е нещо, което всеки знае. Ако не можеш да се справиш, казваш на време, за да може да има време до дедлайна, да може някой да ти помогне. Не е въпроса дали си джуниор, синьор, мастер, whatever. Това са основни неща, които категорично, независимо в каква роля си, независимо каква заплата получаваш,
са абсолютно задължителни. И няма как да стигнеш до по-голяма заплата, ако тези неща не са изпълнени. Ако екипът ти няма доверие, ако не можеш да поемаш ангажименти, ако не можеш да изпълняваш задачите на време, ако не сигнализираш, ако нещо не е наред на време, ако изчакаш крайния срок и нищо не направиш, нали, по въпроса, и ако издъниш няколко човека в твоя екип, ми ти няма от джуниор няма да мръднеш. Нали? Или изобщо в тази компания едва ли някой ще ти има доверие. Така че това е нещо, което е by default. няма друг вариант, за да напреднеш. Другото вече е въпрос наистина на знания, умения, поемане на отговорност, широк спектър от умения, не само фокусирани, за да можеш наистина да станеш синьор архитект и така нататък в консултантския бизнес специално.